сигурно ще обясна, че не е било правилно. Трябва да говориш с детето. Отново с разговори. Аз не мога да си представя нещо друго. Има една възраст, която те много не разпознават това като голям проблем. Взимат нещо от някой, защото много им е харесало. Ще научи откъде е, ще трябва да го върне, си го върне сам. Няма да го върна аз. Децата съм убедена, че не го правят за това, защото са престъпници, а защото има някакво желание, някаква нужда. На крехката възраст, на която към момента са моите синове, значи големия ми е на 9, аз на 10 години избягах от къщи за пръв път. И се сещам, че съм имала толкова много простъпки, за които се наказват сега децата, че може би съм можела да си прекарам една доволна част от тинейджърските години в детска педагогическа стая, но поради чист късмет това не се е случило. За такова нещо, поред мен, малко наказание не би свършило работа. Аз бих се обърнала и към помощ. Аз с психолог. Обичайни наказания от преди 100 години не са нещо, което би могло да свърши практическа работа. Чувал съм още тогава истории какво се случва хората, които отиват там. Той, което гледам в момента, показва, че 30 години по-късно нищо не се е сменило. Мрак. Не може заради такова малко провинение целият живот да се опропастява. Затъвайки в собственото си щастие, си мислим, че на нас и на нашите деца това няма как да се случи. Аз се чувствам виновна. Мисля, че ние всички трябва да се чувстваме виновни. Че това са нашите деца, нали? В момента над 10 000 деца с проблемно поведение попадат под ударите на 60-годишния закон за борба срещу противообществените прояви и стават обект на неадекватни възпитателни мерки. Някои от тях са изпращани в изправителни интернати. Там остават без психологическа подкрепа, без право на качествено образование, без медицинска помощ, без надежда. Тези деца не са вашите деца, но това не ги прави по-малко деца. А всяко дете заслужава човешко отношение. Подкрепи кампанията за по-човечно детско правосъдие и поискай реформа сега.